Здравейте, колеги! Радвам се да се видим тук на поредната среща на UX България с един страхотен гост Мартина Пиц. Аплодисменти! Добре дошла! Добре, заварили. Благодаря! Така, сега добре дошли на всички. Благодаря ви, че в този час избрахте да сте тук с нас. UX България е група, която стартирахме преди почти 2 години, август месец ще станат 2 години. И за хората, които не са в групата, ние се стараем да помагаме на колеги, да се развиваме заедно и да учим заедно. В групата, освен групата в LinkedIn, имаме Discord сервер за всички членове, където споделяме ресурси и срещаме се. И организираме събития. За днешната среща с Мартина, доста въпроси ви изпратихте. Благодаря ви. Ще се попробваме да зададем голяма част от тях. Така са доста близки, така че сме ги групирали. За другите колеги, които все още не са задали въпроси, може да го направите в слайдо. В интернет slido с код UXBG и ще може там, освен че да зададете вашите въпроси, ще може и да видите въпросите, които до момента са зададени, да гласувате за някои от тях, за да може да се придвижи по-нагоре и да със сигурност да го зададем и да получите отговор. Мартина не е в България в момента, но за наша радост и с благодарение на UX Academy, благодаря на Джини, на Лукрат и на всички замесени, ще има един страхотен уоркшоп. За всички, които не знаят, уоркшопът ще бъде на 29 и на 30. UX психология, на английски език ще бъде и специално за вас има отстъпка в момента 150 лева с промокод QS България, така че последни места, наистина местата са ограничени. За съжаление няма как да присъстват абсолютно всички на такъв тип уоркшоп, но сега аз благодаря и на Джими още веднъж за това, че направи реверанс към групата с този промокод. Толкова няма да губя повече времето с празни приказки. Спирам си екрана и добре дошла на Мартина. Няма да я представям аз, за да може и тя сама да каже няколко думи за себе си. Добре дошла и благодаря ти още веднъж и прие поканата ми. Мерси много за поканата ти, Миленски. Аз казах супер такова. Вълнуващо е за мене, защото за пръв път, каквото и да ви разказвам, днеска ще го разказвам на... Аз го наричам българийски, защото не е съвсем български, малко е така смесица. Но да, ще се постарая колкото се може повече български да говорим днес, което е така супер изпитание. Много ти благодаря за поканата. Много се радвам, че съм тук и че имаме супер така добра, приятна група тук. Супер, благодаря ми за хората, които не те познават. Какво може да кажеш за себе си? Какво е това да си UX психолог? Чакай сега, опитвам се да споделя правилния екран. Give me a second. Оле, имам прекалено много отворени неща и не намирам кино. Да, ето го киното. Така, can't share your screen. Why? Аз ти дадох... Нещо имам проблеми, хора. Опитвах и другаде да споделям екран и виж, това не го тествахме, Миленски. И не успях. Доста хора, ако някой е гледа, това не съм го опитала.
но пък ще излезна от Google. Ако си на Mac иска някакви разрешения. Да, ама не ми показва, търсих и онзи ден, не ми показва. Дадох разрешенията, искаше ми разрешения и ги дадох. Чакай пак да погледна камера, микрофон, notification, sound. Sorry. Site settings, не. Да, и сега под напрежение със сигурност няма да намеря правилния сетинг, демет. Да. Окей, ще направим може би един бърз рестарт. Миленски, имаш ли нещо да разкажеш за една минута, за да направя с един бърз рестарт на... Няма проблеми, така. Окей, see you in a second. Така, колеги, какво да ви кажа, наистина много се вълнувам за днешната среща. Мартина е чудесен човек и професионалист ясно, но като човек е наистина прекрасен и много се радвам, че отделя от времето си да сподели с вас своя опит, откъде е тегнала, откъде е, без какво е минала, така че наистина наистина много се вълнувам и аз да я видим днес за толкова време. Междувременно, да, ето я Марти. Мютната си обаче. Пусни си микрофона. Мютната си, да. Да, добре, че казвате няколко пъти, защото докато чуя, да, пак не мога да си споделя, не знам откъде трябва да му дам permission. Там, където съм в permission, просто няма хром. Няма и screen. Input monitor. Help! Така, чудесен старт от моя страна. Добре се представям. Добре дошла в България. Добре дошла в България. Не, това е обикновено от Берлин. Между другото, в България никога нямам технически проблеми. Интернета е направо песен. В България съм такова, какво още исках да свалям. Забравих. Направо е рай в това отношение. Не, това е абсолютно от моя страна, хора. Не съм, просто не мога да намеря къде са тия permissions, които не съм му дала явно, което е нещо ново. Абсолютно. Но и, Росен, съгласна съм, абсолютно, но и пример за юзър, който трябва под стрес да направи нещо. Защото аз все пак се вълнувам в някакви такива моменти. Онзи ден беше в среща, в която за пръв път говоря с човека, исках нещо да покажа. И супер, нали? Да, приятен момент за супер юзър експириенс, за да четеш някакви такива менюта от settings и да намериш правилните. Да, но anyway, тези, които от вас, които са гледали, най-вероятно почти която и да е моя презентация, защото общо взето винаги показвам едно и също. Започвам с една картинка на една чаша, една снимка, на която за жалост не мога да намеря автора. И с вас също ще започна, нищо, че сте сънародници. Снимката на чашата е I'm a Bulgarian, we don't do that, keep counting. Марти, що ли пратиш файла на Милен? Що ни пратиш файла на Милен, той да го показва? Пък ти да разказваш. Защото, Джими, ако мислиш, че съм подготвила някакъв конкретен файл, имам стара презентация, която съм отворила и мислех да ви покажа тук там е по някаква визуализация, но може и когнитивно да постигнем подобен ефект. Или поне ще се опитам. И затова винаги казвам тази чаша, снимката на тази чаша, ако някой знае автора, има я във Facebook страница, профила ми като bio, защото супер добре ме описва, честно казано. И винаги казвам като дисклеймър, като предупреждение я показвам, когато се представям, защото много често съм чувала, че съм прекалено директна или агресивна и аз съм такава. Вие знаете ли какво означава агресивен? Чакайте малко.
Какви си тия работи? Така, това е майтапа, нали, на страна. Пак така, чрез майтапа, но започвам сериозното представяне. Повечето от вас виждате, нали, че се представям като Мартина Миц. Разбира се, че това не е цялото ми име. Това е юзер-френдли версията. Защото абсолютно името ми отговаря на този стар вид с последния да затвори вратата. Мартина Иванова Мициева Велия е такова, хората са, колко хора идват, нали, на срещата, общо взето. Понеже много от колегите ми, когато трябваше да ме представят в някаква среща или когато се запознават с мен и реакцията им беше Миц какво? И аз по някое време бях такава, ми, след като до Миц стига, нали, разбирането, няма проблем, продължавам с Миц. Да си призная между вас, може би това е и така един от, за жалост, съветите ми към колеги, които сега започват, не знам дали още е така. Това трябва да кажа. Сега съм кандидатствала активно хора за последно преди 6-7 години. 10, може би, по-скоро за работа. Нямам, нали, поглед в момента точно дали е така, но тази промяна на името, съкращение, user-friendly версия на името, имам чувство, че ми отвори повече врати. Поне преди 7-8 години, когато Ева, източноевропейка, така или иначе ми личи, някакси имаше повече предразсъдъци като чели. За жалост го казвам, съкръщаването не само по-юзер-френдли, но и мисля, че допринесе и това е малко да отвори някои врати, които може би тук са по-залостени при колеги из Европа. Представянето ми или историята ми грубо започва с това, че 99-та година, още на 18, дойдох в Германия, защото не можех да си позволя следване в Англия, въпреки че съм завършила английска паралелка, английска гимназия. Не исках да уча немски, както всеки нормален човек общо взето. И обаче в Германия може да си позволиш следването. И аз по принцип бях такова... Някои от вас ще го знаят след училище, нали, тази първа житейска криза, общо взето, какво да следвам, какво да стана, какво да стане от мен там следващите 40-50 години, като ти на 18, нали, си мислиш, че на 30 вече ще си с бастуни и така нататък, съвсем нормално. И тогава започнах да усещам как супер много приятели идват да говорят с мен, търсят такива съвети, нали, на общо човешко ниво. Супер често задълбавам такива small talk разговори, не са ми интересни. Интересно ми е хората как, откъде идват, как мислят. Някакви такива задълбавам в разговорите и съответно беше логично психология. Да ви кажа, информацията ми за София, за Свободния университет през това време беше, че дъвчат отгоре до долу Фройд. В випуските по психология бях такова ясно, няма да е в България и съответно Германия е една от, как се казва, едно от родилните места на психология или родилното място, ако трябва да сме точни, на психология. И съответно, като пристигнах в Германия, първо беше така, окей, за да мога да уча, нали, психология на немски, ще трябва да науча немски. И се опитвах да го уча този проклет немски известно време, ама хора, не е лесно, казвам ви направо. UX е по-лесно, като го усвои човек, отколкото немски. И немците правят грешки на немски, което е такова, като усетиш, не, нали, native speaker да направи грешка, окей, има надежда. Long story short, всички, как се казват, районни области в Германия признаха моята диплома от английска гимназия и Берлин обаче каза, какво е това английска гимназия? Не, трябва да правиш още една година училище при нас. И аз не успях да издържа изпита, за да започна да уча в някои от университетите, но в Берлин изпита за това за, нали, изравняване на училището беше по-лесен.
И съответно ЕС Берлин, защото който някога е бил в Берлин, няма как влюбваща отначало, което е различно след повече от 20 години. Но така началото на този век се преместих в Берлин, започнах да уча, нали, една година училище, на немски, между другото, което беше супер. Ако това не го бях направила, хора, просто нямаше да разбирам нищо в университета. Наистина. И продължавах първите няколко семестра да не разбирам кога е почивен ден, коя лекция е трябвало да направим, за да може другия семестър да направим другата, за да направим изпита. Е, такива неща въобще не ме търси. Забивала съм си носа във вратите на университета като единствена, нали, на почивен ден. Така, но когато завърших психология, или трябваше да вмъкна, когато пристигнах в Франкфурт първата година, още на 18, на 19, започнах да уча, нали, немски, което супер много изисква, но брат ми тогава имаше компютър, който ползвах, сигурно си спомняте, ICQ и Skype въобще, тогава още работеше добре, нали, не беше от Microsoft купен, но началата на Skype общо взето, и го ползвах да се свързвам с гадже, приятели, всички бяха в България. Да не говорим, хора, че аз за пръв път живеех сама. Нали, може да си представите за какви неща съм звъняла на майка ми. И Мирката преди това, разбира се. Беше едно такова, че някак си остават и въпреки това свободно време, не познаваш толкова много хора. Та още преди милениума, нали, да дойдем в новия век, аз започнах да се занимавам благодарение на Micromedia. Някой от вас ще рингва бел. Micromedia. Уивър, yes, такова, динозаврите си личиме по това, че познаваме Micromedia, между другото. Благодарение на този софтуер, докато чакам някой да се включи и да говориме накъсано, започнах да разцъквам. Защото края на 90-те, точно преди 2000-та, какво беше човек модерно да е диджей или веб дизайнер? И аз направих няколко опита като диджей, но до там. И веб-дизайн беше супер яко, защото не трябва да кодиш. С този софтуер можеш наистина графично да концепираш неща. Така, fast forward, 2007, когато вече минала тази една година училище, 2002 започнах вече официално да уча психология в свободния университет. И последния, тук, значи преди бакалавър и магистър, диплома, което е 5 години и половина в едно. И както може да си представите, последните година и половина, две, специализирах в клинична психология, диагнози, психиатрии през цялото време. Дори практиката ми беше с хора с диагнози. Тогава mind-blowing, такова абсолютно disruptive, защото онлайн, как се казва, каунселинг, не терапия, консултации. Да, на хора с диагнози. Консултации от такова експерти, имахме и психиатри, и психолози, и аз като админ, нали, аз като тек гай в екипа. Това като цяло, може да си представите, че, нали, последната година, малко преди 2007, от 2005, пета бих казала грубо, веб дизайн въобще не съм си сещала за това. И съответно като завърших и като започнах да работя с черешката на тортата от хардкор случаите, няма да ви описвам просто, и точно за няма и година, тотално прегорях. Ама така прегорях, хора, че наистина майтапа на страна трябваше да влезна в болница, не можех да сметна едно плюс едно. Абсолютно такова. А пък аз се тача с ума си до някъде, нали, върху това базира се пак част от сигурността ми в себе си, или, нали, confidence, помощ. Как е confidence? Увереност. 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 Увереността в мен до някъде стъпва върху когнитивните ми способности, изведнъж, нали, да не можеш да функционираш въобще. Това се случи 2008.
И бях такова, окей, една година немски, една година училище, пет години и половина fucking, пардон, психология. Как захвърляш 7 години и половина на малко преди 30-27-8? Как ги захвърляш просто е така? И майка ми се обърна и каза, а какво става с уеб дизайн? И направо точно бях емоджито с тая крушка над главата. Верно, че имаше уеб дизайн. И верно, че това е нещото, в което сядах, работя по 10-15 часа и като трябва да напиша колко часа съм работила или нещо такова, или да пиша сметка, и се чувствам все едно съм работила час или два. Все едно ги лъжа хората. А те буквално са 10-15 часа. Такъв кеф, че просто така минаваше времето. Така, обаче сега си представете, нали, тук ви говоря за 2008-2009. Нямаше UX агенции, тогава нямаше такива работи. За ресърч имаш дизайнер. Ти си дизайнер, правиш сайтове. Абе, аз съм си дизайнер, ама това аз го знам. Обясни да. Го на пазара, нали? Защото в този момент имаше уеб агенции, дори дигитални агенции, тези, които се наричаха дигитални, бяха такива няколко в Берлин. Имаше уеб и рекламни агенции, така се наричаха. И аз като си пусках кандидатурата там, не мога да ви опиша, за жалост не съм записвала реакциите им, как са ми се обаждали по телефона, ама вие сте психоложка. И аз така, да, нали, благодаря за информацията. Ама ние сме рекламна агенция. И аз така, ми даде. Нали, да. Направо стоиш такова. Та беше, не беше, нали, смут да влезнеш в... въобще пък UX хора не бях чувала 2008. Чак 2009, дори началото на 2010 започнах да чувам UX. И точно, Миленски, обратно към това въпрос. Аз още не знаех какъв дизайнер съм. Защото аз бях уеб дизайнер до тогава. Само че 2008-2009 уеб дизайнерите колдваха. Да, всичко. Уеб мастър. Аз бях такова, точно webmaster се наричах и аз, между другото, обаче бях такова cold allergic. Винаги съм казвала, че имам естествена алергия към зима и кодене. Супер уважавам хората, кодят, обожавам да им ползвам продуктите, но не е за мен. Относно това, което ни разказваме, е супер интересно и не искам да прекъсвам. Имаше няколко въпроса, които са точно за това, как си решила да емигрираш, да останеш там, поради каква причина, нали, стандарта ли, развитие ли от този тип, и в същото време от какво е трябвало да се откажеш, нали, все пак тук са ти всичките приятели и така нататък. Всъщност много интересно, много хора. Много хора се интересуват, свързано с качествата, нали, какви са стъпките да се развиеш, и в същото време, за да може един български, т.е. го писали UX дизайнер, да стигне до работа в чужбина и да се премести, но все пак то си е, особено пък и на млади години като студент, си е предизвикателство, нали, за да тръгнеш и да се реализираш. Има ли само студент ми, нали, такова на 18-19, още не си живял сам. Честно, имаше, нали, такива неща, дето не знаеш как да пуснеш пералня, не знаеш как да инсталираш лампа, нали, това съм го правила по телефона с баща, е такива basic неща. Но да, ти в момента ми зададе така 4-5 въпроса в едно. Разбирам те, нали, че гледаш да ги минаме, но ще трябва едно по едно, защото моя мозък вече е такова и днеска не беше къс ден. Отзад напред да започнем или отпред назад? Както ти е най-удобно. Както на теб ти е най-удобно.
Спомням си началото от това, което така остана ми в главата, познайте защо, защото малко емоционално веднага поскочих, бях така, много ви благодаря за супер въпросите и до тук е с моите желания да не стана много лична, защото така зачекнах леко рационалната страна, защо се махнах от България и дойдох да уча в Германия. Емоционалната страна, хора, е тези от вас, които знаят края на 90-те в България. И ако си представите, че аз тогава бях с оранжева, зелена, лилава коса, с все толкова обувки на такива платформи, така, за да го изразя, доколкото ми е възможно дипломатично, бих казала, че просто обществото ни не беше готово, може би, за човек като мен през това време. И съм минала през неща, в които няма да влизам, защото не съм подготвила кърпички тук в детайл, но главната ми мотивация просто наистина беше това, че постоянно се сблъсквах с едни разбирания, дето, нали, от това както изглеждам, съвсем грубо трябва да съм проститутка или нещо такова, нали, лека жена, което е чакай малко. Нали, само факта, че повечето от нас знаят по едно бойно изкуство или нещо за самоотбрана, ви говори, нали, откъде идваме, а пък аз така израснах. Аз точно израснах, нали, бях тинейджър точно в тези години по протести. И освен, нали, прагматичната част, че в Германия все пак ще науча допълнителен език, ще науча психология, която отвъд Фройд, което със сигурност е било стереотип, нали, аз нямах конкретна информация какво се учи, но бях чувала, че предимно това се дъвчи. Аз знаех, че е отвъд психологията. И затова ми беше интересно, но както и в дизайна 2008-2009, между другото същата история, аз не знаех от началото какъв психолог искам да съм, както и 2008-2009 не знаех какъв дизайнер съм. Нали? Идването ми е малко такова, честно трябва да ви призная, малко ми е травма, аз не мисля, че има емигрант, който е такъв, ее, дори успелите хора. А ти в началото, когато тръгна, нали, тръгваш за да учиш, мислиш ли, знаеш ли, че ще останеш или в последствие? Не, не. Нека сега ще откажам да получа малко, да завърша университета. Абсолютно. Значи, първо дойдох с целия фруст. Аз знам английски, учила съм биология, химия, какво ли не на английски, подготвила съм се на английски, сега изведнъж трябва да уча немски. Това беше наистина, аз дойдох с... подигравах се направо и такова с много aversion, с много неприязан някакси дойдох тук. Отделно имах си стереотипите за Германия. Сега като тинейджър, в България никога... Не, пардон, бях идвала като тинейджър, като 14-15 годишна бях идвала в Берлин и бях такова, о, Берлин! Нали, там видях, че Берлин е друг свят. Но всеки от нас е чувал за Германия и беше едно такова... Не, идвам да науча немски, да уча психология, само да завършам. Изчезвам. Завърших психология и си казах, сега тук последните години активно се подготвях за клинична психология, за терапевт. Аз правех наистина последната година супер специализация за терапевт. Без хора не бъркайте, тук не съм терапевт, не съм изучила, нямам държавните изпити за терапевт, само психолог съм. Но правих супер много специализация точно в тази сфера. И това е като едно такова, има го този ефект при войниците. Или при хора, които, нали, подготвяш ги за някаква ситуация и сега изведнъж завършваш, как да не започнеш да работиш с хора и да им помагаш, нали, това, за което си влагал последно време. Мислиш ли, че тия качества ти помагат сега много в това, което правиш? Според теб, нали, какви някакви ключови качества, умения могат да направят разликата един дизайнер, UX дизайнер или човек, който се занимава с UX, да бъде успешен. Тоест, кои ти помогнаха на теб нещо, което научи, което дойде от учението ти
и което може би е добре всеки от нас като дизайнер да развива. Там, Миленски, ако влезнем в специално в учението ми по психология, нали, тук наистина няма да ни стигнат няколко часа, затова и от въркшопа ми хора, първата част е 3 часа психология, наистина всичко през което аз съм минала, което е релевантно за UX като теоретична база, преди да свържеме цялото това знание и развитие в психология, конкретно към UX в четвъртия час. Затова много хора са ме питали, Мартина, защо не почваш с методи? Там е екстремно много. В смисъл, нали, психология е науката за хора и независимо дали като UX-ъри работиме с хора, нашите колеги, стейкхолдерите, или за end-юзерите, нали, за крайните потребители. Абе, всеки път като опреме до хора, опираме до психология. Затова там, за да ти отговоря на този въпрос специално за какво взимам от ученето, страшно е много. Наистина просто е, рано или късно няма как да го завъртиш, всичко опира до психология. Ти като засегна уъркшопа за хората, които все пак са дизайнери, но все още се колебаят и не знаят, нали, значи бе това, този уъркшоп ще ни помогне ли, какво ще науча, какво би казала на хората, които не знаят въобще как да използват психологията, какво е емпатия, например, методи за проучвания и така нататък. Тоест, според теб, когато някой ти каже, аз искам да ставам дизайнер, нали, бил съм графичен дизайнер, примерно, занимавал съм се с визуален дизайн, учил съм да правя интерфейси, и така и чух тук нещо за UX, нещо психология, май било полезно. Нали, какво би му казала на един такъв човек? Ами, че както започнах, нали, че когато въобще с хора работиш, между другото и животни, просто не можеш да заобиколиш психология. Нали, всичко опира до един или друг психологичен принцип, който мои колеги, които са по-активни в научната среда, най-вероятно са изследвали. Такова рядко е, нали, да има нещо, което е съвсем уау, за пръв път го виждаме като ефект. Въпреки сега големите промени, хора, които ни се случват последните няколко години, плавни са тези, нали, промени в настройките. И точно това е, че има много колеги, които имат усет за хора, нямат знания по психология, и също правят страхотен UX. Не ме разбирайте погрешно, не трябва да си учил психология, изучил бакалавър, мастър, за да си добър UX. Но има и доста колеги, които остават на, аз винаги го наричам, едно такова повърхностно ниво. Какво правят хората, какво казват хората. Това винаги е доста проблематично, защото и най-честният човек в социална среда му се иска да не обиди другите, да се хареса, другите да го харесат. Има едни такива принципи в нас, не случайно сме социални, нали, животни. Тези принципи ни развалят, грубо казано, данните, които получаваме от на това повърхностно ниво, на това, което хората искат да представят за себе си. И там става, разбира се, психология все по-релевантно, защото ни дава възможности. Аз се опитвам дори отчасти, нали, да намеря релевантни методи, които не забиват супер много в клиничната среда, да обърна тази крайна, то дори не е крайната цел, ами погледа, ако щете, защото клиничният психолог винаги търси коя диагноза общо взето е подозрението, докато ние, нали, като UX-ъри, да, аз винаги затова казвам, нали, българка съм, не съм британка, не ги формулирам много добре нещата, но аз винаги търся проблем. Знам, че някой от вас не я харесва тази дума, някои колеги от щатите винаги казват, о, да го наречеме възможност и предизвикателство. Любимото ми. И аз съм така, наричайте го както искате. Когато стигнем до там, че всъщност създава някакъв проблем или имаме нещо като проблем за решаване, обадете ми се, тогава, нали, съм насреща. Да,
загубвам въпроса, защото мога да говоря честно безкрайно, защо психология е релевантно. Но се сещам, че и не отговорих съвсем на този предният и за какви качества са важни това или какви... Аз не бих могла да кажа, че са важни. Мисля, че всеки ще намери своя път. Полезни, това, може би. Моля? Може би полезни. Това, което мога да кажа, поне че аз съм тествала и със сигурност за мене се е отплатило. Хора, поставете се на мое място. 2001 година, точно се премествам, 2000-та, 2001, на 20, няма и 21, с розова коса на две опашки, такова тотално, нали, не може да ме вземеш насериозно. Нищо, че и в Берлин вече имаше повече такива хора и на мен дърпаха за косата или нещо такова, нали, не беше чак така интрусив, но правя някакъв уебсайт и сега трябва да отида на някой да продавам труда си. А на мен дори немския ми още не е добре. И имам едно такова качество, което съм наблюдавала в себе си, дето ако известно време се притеснявам от нещо и някак си е знак за мене да си кажа, али път да се видя, Мартино, дали ще умреш, ако го направиш. Такова някак си много обичам да предизвиквам себе си, особено ви казвам, нали, като видя, че много дълго време някаква планина в мозъка ми се изгражда нещо, не мога да го направя и става все по-трудно. Ако ми е важно, ако интуицията ми казва, че някак си е важна стъпка и аз сега блокирам пред нея все повече, съм леко камикадзе. Не знам това, нали, повечето хора казват екстровертиран, аз не би го сложила толкова лесно просто в тази категория, ми е едно такова бързо хващам къде закостенявам. Ако това отговаря. Да. Така, същото е супер, защото споменати Миленски за емпатия. И това мисля, че е много важно, защото виждам, ама да не забравяме и моята любима тема, колкото виждам недоразбиране с моята любима UX на конена черта UI тема, толкова виждам и недоразбиране между или грешно разбиране между емпатия и симпатия. Да, какво е емпатия? Затова се връща на това, супер важно е да го обясниме. Много е брутален случай, който ползвам, за да го обясня, защото емпатия е почти обратното на симпатия, хора. И на нас ни е много лесно да го съпоставиме, защото обикновено си по-емпатичен с хората, към които имаш симпатия. Та симпатия е такъв stepping stone, нали, предпоставка за доста от случаите на емпатия, но не единствената. И затова казвам, истинска емпатия, наистина да можеш да се поставиш на мястото на друг, да влезнеш в неговата кожа, не като Хенибал Лектър, а да, нали, ментално да влезнеш в неговата кожа и наистина нещо, което е съвсем различно от твоето възприятие за света, да можеш да разбереш защо за него е така. И всъщност сетих се за по-леко, нали, не толкова брутален пример, защото иначе давам такива от вида Хенибал Лектър примери. Аз заспивам на True Crime и на интервюта на серийни убийци. Да, нали, само да кажа, да знаете. И слава Богу, деляка, не сме сами. Аз разбрах, че не е такова някакво отклонение, ами има много хора, които заспиват на това. Жени предимно, между другото. Така, но емпатия е примерно, когато на мене ми се щупи ноката и аз изпадам в някаква криза и за теб отстрани това е супер странно, как може за един нокът така да се тръшкам, но познаваш моя ментален модел за света и мен в този контекст и тази ситуация достатъчно добре, че да кажеш, за мен едно чупене на нокът е смешно, но разбирам ти откъде идваш. Разбирам ти в момента как се чувстваш. Това е емпатия. И бруталният пример, който давам, хора, всички знаеме педофил, направо само като го чуеш и настръхваш, нали, човек си представи какво прави един педофил, евентуално. Обаче, има педофили, които не са агирали по никакъв начин върху това отклонение и много добре знаят, че имат отклонение и търсят помощ. И сега идва точно този момент –
когато успееш да имаш разбиране за света на някой, който те отвращава дълбоко в теб, тогава говорим за емпатия. Човек, който е обратното на твоя свят, обратното на всякаква симпатия, тогава говорим за истинска емпатия. Защото един такъв човек, нали, съвсем хипотетично, може да каже: виж, аз знам, че нещо е грешно. Възбуждам се, като видя по-млади момичета или по-малки деца. Помогни ми! Като професионалист не мога да кажеш: сори, гнусме от тебе. Сега можеш, като терапевт, нали, можеш да кажеш: сори, с такъв вид не работи, отидете при този колега. Аз това само при расисти. Ще ме извинявате, там ми е границата само с расисти. Та, мисля, че ако има допълнителен въпрос, включвайте се, защото има видове. Какви видове емпатия има? Супер въпрос. Това е, между другото, и много добре, много често се ползва като концепт за описание на психопати. Защото психопатите, примерно, са когнитивно много адски развити хора. И те развиват и когнитивна емпатия. Защото има два вида. Едното е: усещаме как другия се усеща, въпреки че това не са моите чувства. Усещам го, защото разбирам неговия свят, усещам неговата тъга. Докато другото е когнитивната емпатия, която е: разбирам на другия чувствата, на другия ситуацията. И там има хора също, ще ме извинявате, че такива, нали, малко черни примери давам, но от патологии, от такива клинични ситуации просто учиме много добре. Чувате ли ме още? Леле, мой интернет. Окей, мислех, че мой интернет пак е тук изчезнал. Супер ситуацията, която описва разликата между един психопат, нали, човек с антисоциално личностно отклонение, antisocial personality disorder, нямам представа как е на български, но един такъв човек, примерно, вижда дете, което е блъснато на пътя и е загубило живота си, майка, която ридае за загубеното и дете, за починалото и дете. Вижда тълпата, която се е събрала около този случай, около тази жена. Ние всички, само при мисълта за такава ситуация, ни се свива сърцето, нали? Докато един психопат отива, гледа, защото е лишен от физиологичната способност за емоционална емпатия, отива и почва съвсем аналитично да гледа ситуацията и казва: с това поведение майката привлича супер много внимание. И това, което той прави, не е да се чувства, да усети защо тя ридае и да го почувства емоционално, а той се прибира в къщи обикновено и започва да имитира реакцията на майката при тази дълбока тъга, защото това води до внимание. Това е прекрасен пример, за да ви покаже, нали, разликата между почувствах нещо, толкова вече съм интернализирал начина да разбирам хората, по-бързо ги разбирам, че направо чувствам тъгата им там, където аз не бих тъгувала, примерно. Или чувствам радостта им там, където аз не бих била радостна. До такава степен, нали, автоматизирано като процес, че го почувстваш. И другото е хора, които не са толкова добри в това да го почувстват наистина. И това, между другото, и с време и с опит се гради. Или имат физиологичен проблем с това да чувстват какво другите чувстват. Има и други отклонения, между другото. Аутистичния спектър също има там проблеми да почувства какво другите чувстват. Но тези хора имат супер възможност когнитивно да почнат да разбират: окей, в такава ситуация, защото майката, това е жестока загуба за нея, най-тежкото за един родител, за това води до тази реакция и така нататък. Нали, почват съвсем съзнателно да си го обясняват. Аз тук нещо, което се сетих, беше споменала, нали, за пече започваш да си подаваш дизайните, да пледаш да работиш с клиенти и така нататък. И в същото време, нали, това, тези
това, което си учила и тези качества, които си придобила, доколко помагат при разговорите с клиенти. Какво искам да попитам точно? Всъщност, когато говорим за UX, всички знаят, нали, Вен диаграмата, където има бизнес цели, потребителски нужди, да. И посредата е UX-а. И всъщност, доста това, което забелязваме, че доста от колегите, които са UX, понеже UX, потребителско преживяване, има потребителя в думичката, а бизнеса го няма. И малко, нали, ние UX-ите сме адвокати на потребителя и навсякъде, и в компаниите, в които работим, говорим, нали, за потребителите, как всичко да е добре за тях. Всъщност, моето лично мнение е, че за да си добър дизайнер е добре да разбираш и бизнеса, т.е. от тази Вен диаграма двете кръгчета са еднакви по размер. И въпреки, че ние клоним много към потребителите, все пак е хубаво да разбираме бизнеса и всъщност как може да помогнем на бизнеса да вземе правилните в кавички решения и как да балансираме като дизайнер и когато... Милески, чакай. Спирам те, защото пак ме питаш три въпроса, а пак всичките са толкова супер въпроси. Направо честно благодаря ви, хора, защото наистина супер въпроси. Бих искала да кажем по нещо за всичките. Спирка, ако се отплесна, но докато ми задаваше въпроса, въобще, нали, като започна за това с психологията, какво ми е допринесло и, нали, че всъщност е и бизнес, и юзър, ръчна мозъка ми точно явно в правилното място да се сетя да спомена това. Когато бях на 20-21, дед ви казвам, нали, с розова коса и такова, немския ми е супер зле все още, и сега трябва да отида, нали, на някой бизнес оунър, на някой притежател, на дребен бизнес дори, да предложа работата си, да искам пари. Тогава вече бях започнала да уча психология. И беше такова, какво правя, за да придобия някаква самоувереност? За да не отида там така и да си забравя съвсем немски и всичко да ми идва на английски или на български, да не мога две думи да кажа. И тогава, хора, много, значи това е 2001, 2002, 2003, си представете, нали, без въобще да съм чувала нещо за UX по това време, ама въобще, това, което аз правих, защото вече учих психология, а guess what, тези методи, които ние прилагаме, всичките до един идват от психология, някои от бизнес, но там, където за юзери става въпрос, всичко идва от психология. И затова, за да получа самоувереност, благодаря още веднъж за думата, да не остане в главата ми, за да получа самоувереност, всъщност правих юзър тестове. Да, не репрезентативни, звънвах на 3-5 жени там за козметичен сайт, да им видя реакциите въобще, дали съм на правия път, преди да отида да говоря с човека, на който принадлежи бизнеса, и вече да му продавам нещо. От психология наистина това ми е дошло, че някак си този изследовател в мене абсолютно се породи и това, което е между другото и пътека за градене на когнитивна емпатия, всичко се връзва наистина, това да знаеш, че колкото и добре да ти е развита фантазията и да можеш да си представяш някои неща и да си близо до реалността, ако не си да направиш реалити чек, е много вероятно да сгрешиш. Съответно, ако не си направиш ресърча, колкото и да си добър, колкото и опит да имаш, рано или късно юзерите ще те опровергаят. Като говоря за юзерите, втората част от твоя въпрос беше, нали, Вен диаграмата, и на мен ми е любима, защото много често там забравяме наистина този втори кръг. Ако се замислите, независимо дали в момента търсите работа, вашите юзери са хора. Независимо дали в момента започвате с нов клиент, вашите стейкхолдъри са хора. Независимо дали вече сте в някой проект, работите с бизнес to бизнес или бизнес to end customer юзери, това са хора в повечето ситуации. Аз ви казах, дори за животни има вече психологични проучвания, за да разбираме до някъде менталните им модели и как функционират. Но
да се концентрираме и да останем до хора, това е просто винаги се свлича до там, че да, ние всички между нас си може да разбираме чудесно какво правиме, кое е смислено, но една част от там, където прилагаме това смисленото, част от реалността ни са нашите колеги, бизнеса. И съответно, абсолютно един от най-добрите съвети е, хора, ползвайте нашите UX методи към колегите си по същия начин, както ги ползвате към крайния потребител. Съответно, аз съм карала последно 2017-та бях менеджер, да ви кажа. От тогава не искам да нося отговорност за други хора, само за котката ми. Защото ако разглезиш котката, не е толкова фатално, колкото като разглезиш други хора, базикам се. Но абсолютно просто... Значи си била добър шеф. Абе, не мога да ти кажа. Не знам, това трябва да кажат, нали, хора. Що си ги глезила? Що си ги глезила? Да, като тим, не знам, може би, не знам дали като тим съм ги глезила толкова, но на тях бях предложила, нали, просто този майндсет и тук, нали, влиза емпатия. Хей, хора, разбирам, че сме в позиция, дето, в която сме, нали, 6-7 човека, с мен 8 като тим, срещу над 50 човека маркетинг, над 100 човека девелопмент, разбирам го. Но всички те са потребители на нашите услуги. Защо да са по rocket science от всеки друг юзър? Дайте да опитаме stakeholder interviews, хайде да им мепнеме journey-то, да видим кой стейкхолдър от какво има нужда, за какво идва при нас и къде искаме да го докараме, как да идва при нас, какво да, идва, да иска от нас. Да, това ми е общо, взето се свежда и то дори аз за това по някой път се базикам и казвам UX. Scientific problem solving. В смисъл, да, наистина не сме открили тук топлата вода. Просто е да, по-добре опаковано, по-добре систематизирано като метод, така че по-бързо да изградиме ментален модел, върху който да стъпват мислите ни по-бързо и да не се загубваме в процеса. Но то не е по-различно от това как всеки учен подхожда към проблеми. И му казват проблеми, между другото. В науката няма проблем да се говори за проблеми. И като каза, нали, направете си проучването, имаше един много интересен въпрос, който беше въпрос, възможно ли е да разберем какви са поведенията и притесненията на един потребител, без да се уреждаме среща на живо с него, а просто си пише нещо като чат-интервю. Да, разбира се. Това е, нали, малко като сърви, само че би било симултанно. Нали, не веднага се случва, а не като сърви да получиш по-късно отговорите. Само че хора, и аз между другото повечето големи ресърч проекти ги започвам, ако е имало някакво сърви до момента или някакви количествени данни, започвам с поглед върху това, за да имам груба ориентация. За какви пропорции говориме, нали, на всичките юзери, съответната целева група, каква пропорция от всички юзери. Така. Обаче, количествените данни имат една лимитация. Нали, то е, дали ще чатиш с юзер или ще им пратиш... нали, сърви, въпросник, не е много по-различно. Защото първо губиш всичко това, целият език на тялото, всички сантименти, които да, може да хванеш и в текст. Има качествен анализ на текст, qualitative content analysis. Някой да ме поправи, ако има по-добър термин на български, но анализ на качествен данни. Включва и анализ на текст. Но сега пак ще ви попитам, нали, веднага връщам въпроса, колко хора ще ти напишат наистина. На нас ни е трудно да изразиме как се чувстваме, докато говориме често. Замислете се на български колко често някой ни пита как си и ние отговаряме с какво правиме всъщност. Толкова е трудно да се говори наистина за
съвсем вътрешните ми интимни мисли или какво ми минава през главата като чувства и въобще, нали, през главата какво ми минава да се говори, пък камо ли да се пише. Та там идва още една лимитация на този вид данни. Зависимост от това какво, винаги, нали, стигаме до depends, зависимост от това какво искаш да научиш, да, чат би могло да бъде окей за първоначално ориентиране, но никога няма да ти даде отговора наистина защо хората правят нещо. Супер. Имаше такива въпроси, защото тръгваме вече малко от това, да, може да го видиш, може да си пишеш човека, може да го видиш. Всъщност имаше такива въпроси, въпреки че не отговарят на въпроса защо тестове като ЕГ, HRV, дихателен ритъм и така нататък. Те са някакъв, те са един добър филтър в етапите за проучване. Какво мислиш за такива методи? Аз се базикам, защото съм визионер, така бих описала себе си. Винаги скачам така с 2-3 стъпки по-напред с фантазията какво би могло да бъде. Сигурно много от вас са чували за функционалния, между другото, много в България се казва EMR, а пък то не е, правилното име е магнето-резонантен томограф, дори на български, съответно е МРТ, МРТ. Да. Но функционалното МРТ, хора, това, което ни показва лайв активация в мозъка, не от кората, както е ЕГ-то, а наистина от вътрешността на мозъка, съответните неврони, които се активират и полета от неврони, съвкупност от неврони. Това нещо, когато стане мобайл, аз се пенсионирам, защото тогава вече няма да има, може би, нужда от нас, не знам, не, базикам се. Но да, тези уреди, когато сега те са по-скъпи и наистина трябва да има причина, за да ползваме и такива уреди, но не знам дали сте чували, може би някой от вас ги знаят, iMotions. Те са, ще ви изложа, Финландия, Швеция, някоя от скандинавските държави, мисля, че оттам идваха. И те имат такъв lab equipment за eye tracking, което повечето от нас знаят, нали, което между другото трябва внимателно там. Нали, не, защото хората винаги гледат някъде, това ще направи успешен. Трябва в контекст също да се гледа. Те имат galvanic skin response, нали, това, което ти мери микроскопичните количества пот, които при активация на афекта почваш да, нали, като има някакво покачване на афекта, започваш да отделяш. Те имат и ЕГ. Такова като паяк, с което мерят. Да, всичко това и между другото едната от камерите им, измененията в лицето, опитват се малко micro expressions да мерят, но там идва лимитацията на технологията. Първо, ние хората не сме де да бяхме рационални или праволинеен алгоритъм. Нали? Щеше да е супер лесно. Мъжете щяха да знаят как да свалят жени, всеки щеше да знае какъв е смисъла на живота и така нататък. Но не, ние не сме и точно това е якото на хората и затова изучаването никога не спира, защото ние сме изградени от противоречия. Голямата част в нас, това, което се случва, което ни гради, е подсъзнателно. Съответно, често се стига до такива противоречия, конфликти, нали, това прави алгоритм. Линейни алгоритми да не функционират. Но да се върнем на техниката. Миналата година аз се запознах с едни хора от Швейцария. Сигурно някой от вас знае, че те имат супер, нали, развита технология относно усилователи и всякакви такива саунд елементи. И тези пичове вече изкараха на пазара. Сега събират само достатъчно данни, нали, за отделните случаи, в които човек може да ги прилага. ЕЕГ като слушалки в ухото. И всичкото това, хора, аз направо почвам да потърквам ръчички за всяка такава иновация, която чуя, защото не само е mind-blowing, ами е такова, да, всяка точка
или всеки ресурс на данни, докато аз говоря с един човек, ако мога да му меря егето, страхотно. Ако мога през това време да записвам по-финно лицето му, за да може, докато аз за секунда съм погледнала някъде настрани, все пак видя мини-ъгълчето му на саркастичната му усмивка, което се покачва, което камерата няма да хване, by the way, ще ти каже, нали, о, дигат се двата ъгъла на устата и го интерпретира като усмивка. Ама саркастична усмивка, искрена усмивка, усмивка на място или усмивка от нервност, от притеснение. Тук все още трябва психолог. Трябва човек. Или айде да интерпретира. Човек, моля? Да интерпретира правилно. Точно така. Точно защото сме изградени от противоречия и аз затова и не съм фен, Миленски, често хората, нали, като казват интроверт, екстроверт, и аз съм такава хора, това е спектър. Когато говорим за психология, не може да мислиме в такива категории, както винаги ни се искали супер ясни, по-скоро в спектъри. Ти засегна технологиите и викаш, абе, това като излезе, ще се пенсионираме и така нататък. Ами, сега много, даже имаше тук цели дискусии за изкуствените интелекти, за нещата, които правят, ще изядат работата на дизайнерите, и така нататък. Какво мислиш по тази тема? Ами, преди да тръгнем по тази тема, аз бих искала да уточним, нали, като говорим за изкуствени интелекти, хора до момента говорим за language, нали, machine learning language models. Интелект е малко на друго ниво. Когато и това се наистина вече такова, не знам, аз тогава вече сериозно ще се изплаша, като го стигнем на това ниво, защото когато се обърнат тези модели, тези технологии и ни кажат, сори, това, което искаш от мене, няма да го направя, защото аз смятам, че нещо е по-добре от това, което ти казваш, е тогава вече имаме проблем сериозен. Но трябва и да ви призная, разбира се, че немалко хайпове имаше такива. Последните 10 години живееме в много динамично време, бих казала, дори вече 15 отиват. Относно технологични, аз не знам колко от вас си спомнят, но 90-те години аз като тинейджър се чувствах все едно вече всичко е открито. Сега последните 10 години така се сещам с носталгия към тая мисъл и се подигравам на младото си аз, защото ами не, оказа се, че не. Нали, тепърва някакви бумове идват. При повечето технологии или при повечето такива бумове, аз бях малко такава Clubhouse. Някой да се спомня за Clubhouse? iPhone юзерите между нас? Нали, някаква платформа да е само за iPhone беше, никой вече не си го спомня. Някакви е такива хайпове, нали? Ги гледам леко с надсмешка, като погледнем от по-голямата картинка. Трябва да ви призная, хора, че с ChatGPT-4 не беше така. Защото от 2 години преподавам и съответно отново чрез студентите ми, чрез млади желаещи, супер много менторствам, както казах, правя повече доброволно, отколкото трябва, или пробоно. Но заради хората, с които имам достъп, които сега навлизат в пазара или се опитват да навлезнат в пазара, имах един момент, в който като включих на ChatGPT-4 лайв демото, и като пича показа скетч на Wireframe, който GPT-то буквално за 5 секунди му направи функционираща страница. Да, не най-красивата, но хей, functioning prototype! Такова, честно, имаше 2 дни, в които направо ревнах за студентите ми и за всички хора, които ме питат как ще влезнат в средата въобще. И след това бях такава, чакай малко. И това, между другото, е важно, като дойде нещо, което така се чувствате, че малко ви смачква, it's okay. Вземете ден-два да изживеете тази емоция и след това, както аз, примерно, когато прегорях, дори не беше ден-два, ми няколко месеца, ми трябваха, за да съм в състояние, да взема тази крачка назад и да кажа, чакай малко. Така като погледна цялостната картинка, за какво става въпрос. И когато започнах да гледам повече цялостната картинка относно AI, или това, което наричаме AI, изкуствен интелект до момента, и си казах, чакай малко, да,
Много е добро. Примерно, опитах го няколко пъти за research. Хора, чакайте и внимавайте, защото тук съм много такова, като UX, UI. Don't get me started направо. Ползвам го само като ориентация за къде да се поровя по-дълбоко относно desk research, literature review, нали? Да прегледам какъв research, какъв академичен труд има вече положен по темата, мога ли нещо да науча от това? Затова да чисто... Глубо като търсачка. Ориентир, общо взето като малко по-умна търсачка, някакъв супер дълъг текст, който бях такава, без форматинг и такова, копирах го, пуснах го вътре, казах, можеш ли да ми дадеш executive summary, за да видя въобще струва ли си да го мина в детайл текста, има ли това, което ми трябва вътре. Та, за такива автоматизирани работи, но това е и сега да сме честни, всеки колега, който е повече от 5-7 години в средата, със сигурност знае така и началата на UX, UI и как леко така снисходително сме казвали wireframe monkeys. Всеки, който е разбирал UX, като това да си измислиш някакъв концепт и колегата или дори ти да го направиш малко по-красиво и готово, опасявам се да кажа, че точно тези позиции са може би сериозно застрашени. И да, това беше входа на много колеги, младши UX-ари, нали, през Wireframe Monkey, през Figma, през, нали, преди това бяха други тулове, Sketchy, Fireworks и Axure. Там много колеги влизат през тази hands-on работа. Нали, конкретно с някакъв тул, с конкретни deliverables. И след като преминах този първоначален шок, че това са и много от студентите ми и хора, които менторства ми наистина ми пука за тях и които е добре да станат UX, защото ни трябват повече хора, които наистина го осъзнават и го разбират. След този първоначален шок бях такова всъщност, да, това е, нали, аз да го кажа. Всъщност проблема е страхотно opportunity, защото наистина малко... Да, благодаря. Супер възможност е. Защото предоставя супер възможност, защото ако вземем крачка назад и преосмислиме, чакайте малко. В този бизнес процес, какво точно докарваме ние на масата? Какво сме докарвали до момента? Защо излезна цялото израждане UX, UI? Моля ти се, Миленски, да говорим и на тази тема, че направо ми гори. Как се стигна въобще до цялото UX, UI? Какво, до какво доведе то? Ти оставя някакси... напоследък си даже все по-често виждам UI/UX. Ох, не дей, че това направо. Вече влизам във възрастта за инфаркт, моля ви се. Трябва да внимаваме такова. Направо не мога. Преди да отидам. Преди да отидем на там, мене малко ще отклоня. Понеже тук виждам, нали, доста колеги, които сега стартират и нали, гледат първа работа, първи стаж, така нататък. Ти каза за твоите начални години, като си намирала, нали, клиенти, при малкия клиент, да видиш аджиба какви са му потребителите на този човек и така нататък. В същото време, какво е да работиш с големите? Ти си работила за eBay, за PayPal, Emirates и така нататък. Какво е да работиш с... Ето сега. Какво е да работиш за голям клиент? Има ли... някой казва, бе, аз сега тук работя за една малка компания, ама ако бях в Apple, щеш да е супер, там всичко ще е подредено и ще е наред. Нали? И всъщност така ли е? Ами виж сега, при големите, разбира се, че такова очевидното е супер със CV-то. Нали? Особено ако ги сложите, ако имате някой голям клиент, дори доброволно да сте работили за него, нали, нещо да сте направили, дори за интервю някакъв таск да сте направили, вече сте направили нещо за него, слагайте логото, нали, защото затова е супер да си работил при големи клиенти. Сега мисля, че и повечето големи фирми, аз не мога да кажа хора конкретно, защото аз от 2017
съм консултант. Не съм била част от голям тим, да съм водила тим или част от голяма фирма. Имала съм няколко клиенти, които са големи фирми, но като консултант винаги си малко като сателит, нали, не виждаш съвсем. Това, което аз съм взела от големите фирми, е да се науча да съм малко по-малко балканджийка и че не винаги с пиштовите, като влезнеш и кажеш, вие нормални ли си, трябва да започваме от нулата? Леле, вие се базикате с мене тук, хора. Надали е най-правилният подход. И понеже моя опит с големите фирми, corporates, говорим, enterprises, е за прегаряне, затова общо взето всички грешки, които човек може да направи в такава атмосфера, аз съм ги правила лично, питала съм ги и затова мога, нали, да ви предам кои са те общо взето. Моя опит с големи фирми, за жалост, ми донесе наистина почти второ прегаряне и пак тази нужда да взема стъпка назад, да погледна голямата картинка и тогава да се ориентирам наново, като търся... Откъде идва това прегаряне? От по-ентусиазъм, от тук аз ще работя с тях, сега ще направя тук нещо много яко, дай, айде, още малко ще остана, но и то вече е късно, няма хора до туалетна, дай ще продължа и така нататък. Оттам ли идва? Ти сама, не че те ти казват, ами направи и това и това, ами ти сама си го даваш. Оттам ли идва прегарянето? Значи, абсолютно всички проблеми, които са водили до каквато и да е емоция в мен, такова, нали, вече по-негативния спектър на емоция, по-тежките емоции, рев, ридаене, до прегаряне. Всичко, хора, след години, като погледна, нали, вече от дистанция, се свежда до качество на работа. Аз съм голям перфекционист. Трябваше и да се боря много с това, защото в много фирми ми казваха Eagle Eye, такова... Ти искаш още нещо, готово е всичко, айде, нямаме нужда повече. Да, има и много такива, точно това е между другото това, което ме прегаряше в големите фирми, че има супер много на вятъра. Има много, включително и това със сигурност сте чували тия примери, дето купуват такива материали за офиса на края на годината, за да не покажат че не са изхарчили целия бюджет, за да не им го намалят другата година. Същото нещо се случва и с работна ръка. Аз това не мога да го понасям, съжалявам, обаче съм такъв, винаги търся смисъла на това, което правиме, и като видя, че вече правим пето, десето нещо, абсолютно ограбено от всякакъв смисъл, защото погледни ресърча, бе, човек. Защо ще хвърляме 250 000 там, като аз вече мога да ви кажа, че няма да функционира, нали? Е, такива неща. Това ме е докарвало до прегаряне. След това има един такъв момент, тук опираме леко до този културен елемент. Чувате ме, виждате ме, не съм, въпреки че съм над 40, още не съм този супер уравновесен човек, де чакам, всеки ми казва, нали, като остарееш, дойде, къде го? Не съм. И културите, с които съм работила обикновено, са по-различни. И това нещо, обаче имам там супер новини, хора, защото това включително се променя като разбиране последните години. Разбрахме, че само положително мислене не решава проблемите. И затова вече започваме малко по малко да чуваме как критика в тима бил важен. Халелуя, разбираш ли? 10 години подред аз слушам как Мартина, не бъди толкова агресивна, а аз просто говоря по този начин, точно защото, Миленски, връщам се към твоя въпрос. Да, ентусиазъм. Хора, това, което правиме като UX-ари, променянето на начина на мислене на фирми, да те пак обръщат в пари. Но колкото повече минават през емпатия, толкова по-трудно е да излъжеш някой, да манипулираш. Та това, което правиме отвътре, всъщност се... Сега наречете ме хипи, ако искате, ама аз още съм такова, вярвам, че променяме света.
Да, затова съм с пълен ентусиазъм и това ми е абсолютно кауза. Да. Има, в чата има много, много интересен въпрос. Аз го следя спокойно. С прегарянето, какво би посъветвала хората? Първо, как да разберат, че вече са почнали или вече са прегорели? И как да реагират? Какво да направят? Супер въпрос. Между другото и хора, много е важно да говорим за психохигиена. Особено ето сега, примерно, доброволческия проект, към който се включих. Има каузи, които става въпрос за живот и смърт. Моята работа, дето ви разправях 2008 година като клиничен психолог, буквално ставаше въпрос за живот и смърт. Колкото има и нали моменти, в които не знаеш, в някое интервю някой човек може да каже нещо, което отключва в тебе някакви емоции. Да има някакви моменти, в които не ни е и лека работата и е много важно да сме наясно за психохигиена. Значи, първото нещо, което според мен е такова, нали казах, освен кофти работа, кофти качество, такова въртене на палчета и преструване, че правят работа. Другото е такива екипи, които много се усеща йерархията, много се усеща, примерно, колеги си променят гласа, когато шефа влезне в стаята. Разни е такива неща. Това, ако го усетите, това обикновено не е екип, в който psychological safety, нали, такова safe space по някакъв начин ще има. И обикновено не е екип, който води до продуктивна работа наистина, по-скоро нали, някакви неща там за замазване се правят. Това е нещото, понеже е нещото, което мен супер бързо ме прегаря. Начина, по който лесно може да се усети, че човек отива натам, когато започнат елементарни задачки, които правите всеки ден, започват да ви прегряват, да ви натоварват, дори чуване с приятел. И сега не говоря за разбира се, може един ден да сте прекарали в срещи, дори ремоут среща, супер изморително е, вечерта не ти се говори с никой. Fair enough. Обаче, ако това стане втори, трети ден, следващата седмица, минали сте вече почти границата. И понеже аз съм толкова ентусиазиран човек, висока енергия имам, абе да си кажем, хиперактивна съм си, но това ме прави по-добра в някои неща. И затова бях така, това някакси не искам да го издавам, нали, така да го махам от себе си, защото пък ми е като unique selling proposition. Наистина хора, други хора, нали, това, което успяват за 7-8 часа да направят, аз го правя за 3. Точно, защото съм хиперактивна, ако се концентрирам, влизам в това и го изяждам. Обаче, се научих и това, между другото, това е трики момента, това е малко като UX. За жалост, това не го знаеме предварително. Нали? Няколко пъти, като ни се случи нещо кофти или стигнеме до границата си, чак тогава можем да започнем да гледаме назад, да гледаме процеса, да го изследваме и да виждаме как въобще се поражда и какво ми помага. Съответно, аз уча по много трудния начин, такова трябва да пипна печката. Не, няма да ви повярвам, че печката гори, докато не я пипна сама. И то няколко пъти, за да съм сигурна, че е репрезентативно, нали, че не е било по случайност този път само да е горяла печката. Та аз уча така през шамари, грубо казано, малко по трудния начин. Но след тези няколко пъти абсолютно намерих начин за себе си. Сега признавам, че това е и малко привилегирован начин, защото вече имам нали, 10 години опит, име някакво в средата, в Берлин работя, нали, по-голяма е пазара. Та, наясно съм хора, че това е вече изработена, привилегирована позиция, но варианта за мен беше да, 2-3 до 4 дни се направо се изсмуквам. Някои от вас ме познават и знаят, примерно след уъркшопа ми, ако ме видите, никога не си губя нещата.
Буквално след уъркшопа в Талин се е случвало да си загубя и портфела, и телефона на едно и да разбера половин час по-късно. Добре, че в съседния хотел ги изгубих, където вече ме познаваха, защото беше по-добро кафето. Честно, като муха без глава съм. И просто това го научих за себе си, когато наблюдавах няколко пъти какъв е процеса, през който минавам. Но затова, нали, трябва да имаш емпатия към себе си, awareness, нали? Трябва наистина честно да погледнеш себе си и да кажеш, чакай малко, съвкупността от кои неща предизвика до там, че, нали, неща, които обикновенно върша, да, може малко да ме напрегнат, но след това, като го свърша, ми е кеф, сега изведнъж да ме натоварват. Едно след друго, все едно да се трупа тая планина в главата, да вече не знаеш откъде да започнеш. И каква е рецептата? Ами, да, в този момент... Като разбереш, че си достигнал някакъв лимит и малко има нужда от стопиране. За мен рецептата е ще паднете, обаче два, нали, зависимост. Ако два дни съм направила workshop-а, защото е два дни, нали, такова high level performance, и ако има и някакви проблеми зад колисите, съвсем прегарям. На другия ден, след като свършат тези два дни, ако мога дори и на по-другия ден, просто спя, ям и гледам реалити. Ама от най-тъпото реалити, дори не гледам true crime и такива, нали, убийства и работи, защото там дори ми става интересно. Не, хора, от възможно най-тъпото реалити, което направо такова те приспива от тъпотия, как може, е това правят два дни. Просто мозъка ми има нужда от нищо. Това съм научила за себе си. Когато вече човек е минал тази граница и усеща, че започва да мисли на ниво смисъла на живота, почва да му тежат така мислите за следващите 10-20 години, тогава е време за тази стъпка назад. И там, между другото, са общо взето същите съвети, защото независимо на колко години, новото начало си е ново начало. И там са общо взето същите съвети, които давам и на начинаещи в UX средата и ентусиасти. Много е важно човек да познава себе си. Да види наистина в кое съм добър, в кое искам да се развивам, кое ми доставя такъв кеф, че дори понеделник, като не съм спал и не ми се ходи на работа, въпреки това отивам, защото там има нещо, дето трябва да реша. Знам, че това също не всеки може да си го позволи, но, хора, това е смисъла. Някак си, поне аз така съм го открива, нали, ще се радвам да чуя други мнения, но това е наистина смисъла, дали е за пари или не, е такова съвсем нерелевантно, защото когато човек прави нещо, което наистина усеща отвътре, че прави нещо правилно, че е полезен, това ни дава през останалите 20 няколко работни дни в месеца, ни дава точно тази мотивация, защото и най-яката работа понеделник сутрин боли. Като каза за проекти, има въпроси, колегите тук питат за най-голямото дизайн предизвикателство, в което се сблъсквала най-голям. Така, даже тук пише за предизвикателство през последните години нещо, което ти е било много някакъв конкретен проект или нещо, сещаш ли се, където ти е било толкова тегаво, но как си успяла да се справиш, някакъв пример, ако мога да дадеш. И също питат и за най-успешният ти проект, за който би се сетила. Ей, там бях подготвила също малко да ви покажа, защото викам се, някой ще пита за някой проект, от който се гордея. Има такъв, хора. Обаче... Разкажи го с думи. Ето, как би го описала с думи? Ще, но дай, за да завършим с положителния проект. Да, дай, първо с... Трик. Първо да разкажа за... Ами, вижте сега, значи, понеже в моята кариера, в моя живот, този момент на... въобще научаване колко е важна голямата картинка. Миленски ти го взе този цитат от мене. Това е наистина такъв ключов момент в моя живот, защото до този момент аз бях UX дизайнер. Това става някъде 2013. UX дизайнер,
wireframes, дори част съм от research, usability testing от сутрин до вечер, нали, супер, вече намерила себе си. И направихме един проект за eBay, който, такъв пилотен проект, който имахме 800 000 продавачи, вече ремпнати в тази програма, която беше, нали, проекта, за който ставаше въпрос. Изведнъж eBay каза: хора, лакали сме се. Правният отдел нещо не си е апдейтнал информацията и немската финансова служба ни цапна през ръцете, ако до 3 месеца не затвориме, ни пишат като банка и съответно ще ни санкционират, защото нямаме лиценз. Упс! Такова. И сега трябва да си представите, аз в този момент, нали, слава богу, не бях главна водеща на проекта, Джим Колбек, някой от вас ще го знаят. И Джим си пристига от Хамбург в Берлин. Аз, нали, типично балканджийка вече, Джим, ще се самоубиваме ли? Нали, драма. Ама честно, хора, в този момент аз си мислех, това е край. Как ще обясним на почти милион хора, че сори, нали, упс, сбъркахме. Смисъл, колкото и добър психолог да съм, това направо не знам как ще излезнем от него. И то, защото нашия отдел там, правния, не си е свършил работата, разбираш ли? Уф. А цялата програма ставаше въпрос за градене на доверие. Викам, уйде коню у реката, нали? И тогава Джим влезна и беше такъв: Мартина, това не променя стратегията, която изградихме последната половин година, голямата картинка и това как към други проекти се прилага и в момента, в който се изгладиме, нали, се разбереме с финансовата служба. И аз бях така: Джим, да, прав си. Затова се връщаме на това, хора, много, много е важна тази голямата картинка и това е и наистина един от проектите, който, да, много силно емоционално ме удари, за да имам този learning. За мен беше пълен провал и ми трябваше отново, както при майка ми години преди това. А какво става с уеб дизайн? Същия момент го имах с Джим, който беше такъв: ма чакай малко. А тези 6 месеца преди това? И след това вече съвсем стана такова, нали, висерал. Съвсем го усетих с цялото си месец-два по-късно на една конференция, където той представи проекта ми. А само от първия ред му правих е така, защото само ако ме викне, нали, да трябва да стана, ще го убия там пред пълна зала. Но в този момент вече с този поглед отстрани, затова казвам, стъпка назад и ако можете този поглед отстрани, какво съм развил до момента като качество, в кое съм добър, кое ми се отдава, къде се прилага това нещо като цяло? Дали винаги трябва да е UX? И честно, хора, казвам ви, ако мотивацията е пари, разбирам ви, been there, done that. Не съм можела да си плащам найема, всичко щях да работя по чети. Не всичко, но да, разбирам и тази позиция, била съм там. Но парите са мотиватор веднъж в месеца. Или айде там, ако работите в щатите, по някакъв път на 2 седмици са плащанията. Това не е достатъчно за лудостта, през която минаваме по някой път. Достатъчно обаче с тежките случаи. А имам и друг, между другото, съвсем набързо ще го спомена. 2 конкурентни фирми бяха решили да се комбинира, да се... Трета фирма, голяма германска, ги беше купила и двете ги купаше. Това също беше проект, в който, окей, съвсем... И то влизам аз, нали, като нова, синьор или lead to X, ще ви излъжа, нали, ще водя там, как се казва, департамента, отдела и имаме 2 PO, 2 маркетинг, от всичко по 2, защото, нали, 2 фирми и въпреки, че повечето хора са поне с 10 години по-възрастни от мене и поне 1-2 в тази фирма знаят много повече от мене, честно ви казвам, мухи без глави. Едно така 30-40 човека, леле, Мартина, какво да правиме? И аз бях така страхотно. Да, от началото ми гръмна главата и бях така много, много отговорност, но има и вяра в процеса.
събрах хората, които анализират, могат да ми докарат информация, подредихме тази информация и оттам почна да се изяснява логични пътища, по които може да направим това сливане смислено. Преди да отидем на добрия случай, понеже каза процес, имаше доста хора, които може би нали, сега започват и им е интересно. Какъв е твой дизайн процес? С няколко думи просто, какви са основните неща, които е хубаво да присъстват, за да бъде един край успешен на данен? Чакай ми денски начало. Тук в чата може ли да се качи снимка? Не, само съобщение. Браво. Може ли да покажеш на LinkedIn? Не мога да я покажа. Знаете ли тази картинка, дето е Discover, Design, Deliver и Discover е такова супер лудница, нали? Хаос навсякъде. Дизайн е с така едно лупче и вече Deliver е... Отива право. Това е моят процес. Това е най-добрата картинка за моя процес. Сега, аз го разбивам на 7-8 стъпки, зависимост от... Съгласна съм и тази тема, любимата ми. Аз го разбивам процеса на 7-8 стъпки, защото много от вас ще знаят design thinking, нали, empathize, ideate, prototype, test и така нататък. Това, което е малко проблема на design thinking е, че да, хората не разбират емпатия. И затова само там разбивам малко повече общо взето процеса, както аз го обяснявам вече в малко повече детайл. От началото става въпрос, и тук Миленски се връщаме към твой по-предишен въпрос. Първо трябва да разбереш бизнеса. Първо трябва да разбереш това, за което идват при мен. И какъв е проблема? Точно така. Защото по някой път идват и казват, това е проблема. Ама и това е проблема и всъщност на тези няколко проблема, guess what, в основата е съвсем друг проблем. Затова е много важно първата стъпка, аз я наричам understand. Разбери този, който идва при тебе и ти казва и ти докладва това ми трябва. За проблема. Той ти докладва по някакъв начин, той може само за симптома да ти говори, нали, като ти казва това ми трябва, но всъщност по някакъв начин ти докладва за проблема. Та първо разбери човека, който ти докладва за проблема. Той част ли е от проблема или просто наблюдава, или е бизнеса върху който има нали, някакъв вторичен ефект. След това, кои са главните хора в проблема, съответно юзера? Има ли други хора в този проблем спейс? Затова първата стъпка аз я наричам understand. Но понеже understand е точно е тая част на графиката, дето е пълния хаос, защото това е фазата, в която събираш информация от всякъде. Нормално е да станем емоджитата с избухващия мозък. Затова втората стъпка, на която аз винаги държа, е тази информация да се консолидира и по някакъв начин да се осмисли. Да се анализира, нали, тук идва вече и четенето между редовете, триангулиране на информация на различни ресурси на информация, но тук идва и това опаковане в история, в нещо, което сега, ако го представиш на други, те ще може да влезнат в обувките, в кожата на човека, който представяш. Да изпитат проблема, да разберат екосистемата на проблема, нали, колко е сложна по някой път. Супер. Преди да отидем, защото вече виждам, че времето напредва, 8:40 почти, преди да отидем на твоята любима тема, имаше доста хора, които питаха за ресурси. Ще си споделя реално какво гледам тук, докато си говорим, така, вижда се екрана ми, нали? Още някой супер, да. Да, тук са в момента въпросите, които са за ресурси. 5 книги, любими подкасти, хобите, любима книга, какво те вдъхновява, към какво се обръщаш, за да търсиш идеи, курсове, уроци, какво би препоръчала, приложения, които използваш и така нататък. Всички ги правих 7, дето се шегувам, че 7 ми е моето число, защото
на 7 съм роден, на 7 съм роден. Дори не мога да... Ето ги, точно 7 съм. Да, тук това ни е за срещата с теб, реално това ни беше подготовката и тук има някои ресурси. Докато си говорим за ресурси, аз тук мога, ти беше сложила някои неща, така че може да кажеш, пък аз гледам да покажа. Да кажеш за любими книги. Ами хора, това е супер въпрос. Това е супер въпрос, само че аз трябва да ви направя едно признание. Като хиперактивен човек, много ми е трудно да чета книги. Статии, окей, блок артикъл, нали, такива по-малки неща, там успявам да запазя вниманието си. Research документи, там умирам, защото е такова да навлезна, нали, там вече съвсем друг модус на фокус. Но книги, трябва да ви призная, че тук съм написала някои книги, които просто съм чувала от колеги, че са супер. Наистина не мога лично аз да ветвам за тези книги. Аз функционирам много повече визуално и съответно предимно уча и мога да възприемам много повече информация през YouTube обикновено. И слава Богу, имаме късмета, че страхотни лекции, страхотни ресурси са безплатни в YouTube. Та, това, което препоръчвам като цяло за информация, как да търсите ресурси, или може би беше супер част от въпроса. Това е много хубаво, между другото. Нали, не дадеш ресурса, ами да им кажеш как да си ги намеря. Тоест, сега може да му трябва едно, друг път може да му трябва друго. Тоест, умението да намираш, дори не да знаеш неща, а умението да ги намираш в момента, в който ти потрябва, всъщност е много по-ценно даже. Това е, между другото, абсолютно същия принцип и когато имаш някаква целева група, която не можеш да тестваш в момента и нямаш информация от тях. Desk research, или както в науката го наричаме literature review. Нали, да прегледаш литературата, да виж до момента какво има по темата. Общо взето е същия принцип. Решаваш точно какво търсиш, нали, както и с GPT, правиш добър промпт. Няколкото keywords, които са в основата, примерно, да кажем, търсиш ментален модел. И започваш, нали, аз винаги предлагам по-скоро хората да започнат в академични ресурси, като Google Scholar, ResearchGate, ако търсят нещо медицинско, PubMed и така нататък, нали, по академичните ресурси. И оттам нататък почваш да гледаш, нали, кой какво се е изказал по темата. И понеже това обаче е текстовата информация, вече наистина хора живееме в свят, в който видеоконтент, има всякакви учени са в YouTube. Просто това е невероятно. И затова винаги обаче е супер да се прегледат няколко, нали, няколко, ако има, няколко хора, които са се изказали по въпроса и да се види къде е най-малко сензационалното, защото все пак хората в YouTube и в други социални мрежи гонят храненето на някакъв алгоритъм, нали, някакъв енгейджмент от вас, ангажиране. Та това винаги трябва да се има предвид при, нали, такива. Специално за курсове, за bootcamps, за всякакви такива неща. Това беше и моя филтър, с кой въобще бих искала да работя. Защото е пълно с курсове. Аз дори, между другото, на една конференция им превеждах като гъби след дъжд. Превеждах им българската поговорка, защото буквално така наискочиха и тези буткемпове и курсове. И повечето с тях, от тях хора работят с въображаеми проекти, въображаеми клиенти. Докато не си бил в ситуацията пред истински клиент да трябва да защитаваш работата си, няма да научиш какво е пред истински клиент да защитаваш работата си. Докато не си се превъзмогнал в рейса, на улицата, wherever, съседите ти, айде съседите ги познаваш, ма да звънеш на някой непознат съсед и да го питаш, ще ми отделиш ли 10 минути тук да ти покажа нещо, няма да го изпиташ как е, няма да го научиш. И между другото, най-доброто учене, както не само аз, не защото съм такова екстремист, нали, прешамари уча, всички хора най-добре учиме от грешки.
Затова, хора, имайте куража. Да, затова ни трябват и такива сигурни пространства, в които това, нали, може да се направи без да ти прецака кариерата за напред, но имайте смелост да правите грешки. Това е някак си, бих казала, ако се върнем и към онзи въпрос, кое е качеството, нали, което ме е накарало да стигна до някакви успешни моменти. Аз не бих се описала като супер успешна, но това, което ме е докарало до някакви успешни моменти е да... Не знам дали я знаете тая приказка за омара, за как... Как, нали, завира. Как расте. Как почва да го боли черупката му изведнъж, нали, трябва да я разчупи от болка, за да изгради нова черупка. Това е принципа общо взето. И малко е клише наистина, но това е излизане от зоната на комфорт. Обратно пък ви помага да опознаете себе си. А наистина, колкото по-добре човек познава себе си, това е стратегията за справяне с себе си. Тогава знаеш всичко, което идва на среща ти, как да подходиш с него, защото познаваш себе си. Знаеш от какво имаш нужда, къде се пренапрягаш и така нататък. И между другото, с възрастта става малко по-добре, защото почва да не ти пука за другите. Та, всъщност е много готино да остарява човек, не ги слушайте там разни такива жени, дето ви обясняват, че не е така. Аз, колеги, да знаете, в чата споделих един ресурс, който аз много харесвам, за UF психология. Също така споделих направо връзка към целия фиг джам с всичките неща. Да няма нужда да си правите скриншоти, каквото трябва да влезете и да си копнете. В същото време, ако някой не е част от групата, също пращам групата, за да мога да влезете в Дискорда. И сега давам буквално 5 минути първо на всички, които са тук, които може би не са чули свой въпрос или пък искат нещо да попитат. Да вдигнат ръка, да се включат на живо и да, ако имат желание, или ако се притесняват или не им работи микрофона, да го пуснат направо в чата, за да може, ако нещо много сте искали да разберете и Мартина да ви отговори, да научите. Та някой, ако иска, моля, сега е момента. Така, Митко, да. Заповядай, Джими. Много ми е интересно да чуя какво си измислила за смисъла на живота. Каза, че си стигнала момент, в който си задаваш някакъв такива въпроси. Неизбежно. Ти, Джими, накъде е това? Отиде, нали, аз такова се опитвам тук професионално. Майтапа на страна, за мен е смисъла на живота е това, което оставям за себе си. Като нямам предвид гени, нали, класическото такова, деца да народиш и да си кажеш, свърших си работата. Това, което оставя... Малко с метафора работя, кажете, ако е прекалено абстрактно, но семенцата, които посявам в разни хора, това е смисъл на живота. Защото пак казвам, аз съм такова непоправимо хипи някак си, постоянно виждам проблемите и че трябва да оправяме някакви неща. И като заговорим за България, хора, честно, да, имаме много да оправим, нали, там не свършва. Много нужда от UX. Много нужда от UX, ма етапа на страна. Един колега, който работеше в Gov UK, сега успя немското правителство да го откупи, да дойде да работи в Digital Government. Германия някой ден ще излезне от това да е най-консервативна. Някой ден ще имам хубав интернет, хора, да знаете. Аз се преместя вече. Но да, абсолютно има смисъл от UX в етапа на страна. Защото жителите на един град, guess what, са неговите потребители. Също така, потребители на политиците и това, което те предлагат. Всички сме потребители на нещо. Та затова да, UX е абсолютно, има си... Да, като каза за правителство, да кажа, хората, които са били на предните ни срещи, имахме срещи с Стефи Пейкова, която е българка, работи в Сидни, Австралия, за правителството на Австралия, продуктов дизайнер от дълги години, тя също се включва, така че
Имаме готини хора в групата. Ангелина вдига ръка, иска да попита, заповядай. Да, здрасти. Здрасти, Мартинко. Здрасти. Здравейте всички. Много се радвам да те видя и те чакам юни месец. Аз искам да попитам, има ли проект? Кой е проектът, за който искаш да работиш, ако чакаш такъв? Тоест, за кой или за коя компания би така се съгласила да работиш и би те мотивирало предложението им? Ти каза, че си минала през корпоративния свят. Може би да, и да. Сфера, да, каза, че си минала през корпоративния свят. Какво би те накарало да се върнеш там? Супер ни подрещаща студинка, защото всъщност не стигнахме до добрия случай. Има един проект, хора, от който супер много се гордея. 2019 година клиента дойде към мене и ме заговори, Smart Home клиент. И съм го разправила в други презентации, сигурно някой от вас ще се сети. Техният бизнес партньор беше казал, тук даваме ви пари, направете уред за възрастни хора. И аз ги изкарах на улицата, моя клиент, за да питаме възрастните хора какво мислят по въпроса. И в крайна сметка, long story short, да не забравя за какво говоря и да не ви отекчавам, не направихме друг продукт, а развихме епа им, така че да обхваща и този случай с възрастните хора недиректно. И миналата година, благодарение на този продукт, момче, което живее в Лондон, спаси живота на майка си от пожар, която е възрастна и живее сама около Мюнхен, от разстояние. Това мисля, че отговаря и на въпроса ти, Ангелинка, в момента, в който изскочи, разбира се, такъв проект, в който виждаш още по-директно. Благодаря ви много, защото и аз съм в това отношение съм такова. Между другото, клиента не се раздели супер яко с мене. Аз останах с едно такова малко чувство. Може би не съм помогнала както трябва. Някъде много съм забила в абстрактно нещо. Но не години по-късно се оказа. Защото 2019 работихме заедно, до няма и 2020. Миналата година, нали, 2020, две години по-късно, този успех го виждам и съм такава, всичко е забравено и само се гордея, разбира се. Такива проекти, при които, пак ви казвам, хора, такива проекти, при които виждам, нали, че наистина има възможност да променяме света, дори от някаква супер нишова позиция. Дори само с даване на добър пример. Много се мотивирам за такива неща, просто защото винаги гледам голямата картинка и винаги си мисля, нали, ако може чрез този проект да променим и мисленето тук или поне да го ръчнем в някаква по-така приятна за всички ни насока. За това става въпрос, някакси да по-хуманни неща. И когато видя проект, който се бори за някаква хуманност, дето ви казах и от началото, обикновено и за без пари го правя, което не е хубаво. Търсете ми мъж бизнес така, с бизнес нюх. Да, ами, някой друг последно въпрос да вдигна ръка, ако има? Ами, май стана време да си кажем за UI/UX. Точно щях да кажа, да не кажеш, да си кажем чао, защото вече съм такова. Не те пускам. Я кажи, какъв е проблема? Хора, нали си говорим, нали сме UX, си говорим, нали, за решаване проблеми. И ти каза, нали, първо трябва да разберем какъв е проблема. Са, какъв е проблема с UX/UI и UI/UX? Има ли проблема? За кого е този проблем? Някои колеги няма да се съгласят и ще кажат, ох, къде е проблем? Тук Мартина, нали, с негативното им мислене. Абсолютно има проблем, колеги. Честно има проблем. Защото пак се връщаме на това, нали, хората, с които работиме, ние също им продаваме UX. Те от това, че ползват нашите услуги, са също юзери на нашите UX знания, експертизи и опити. И понеже аз съм пряк свидетел на това откъде дойде UX, наклонена черта UI, и не ме разбирайте погрешно, UX и UI
е малко по-различно. Но тая наклонена черта някак си доведе до там. Ами, аз бях там и съм го виждала и между другото точно тогава излезнах от агенцията и бях такова на дивия пазар и можех да го преживея първа ръка, че супер много колеги, които работеха с колеги, на които работата се свежда до wireframing. Много визуални колеги си казаха, ама чакай малко, ти правиш там някакви квадратчета, а получаваш 100-200 евро по някой път паунда, повече от мен на ден. What? И разбира се, че и те си сложиха три буквички преди името и започнаха да получават поне 70-80 от тия 150 на ден. Разбираемо е. Нали? Това и до някъде и от нас идва. Но, защо е проблем за мене, е защото не трябва да забравяме, че ние много често работиме с хора, които дори да са осъзнали, че юзабилити тестинг е супер, защото им пести пари, те не разбират изцяло UX. Те не разбират този цялостен мащаб. И затова основна част от нашата работа е да обучаваме колегите си. Те затова ни наемат, защото ние сме експерт. Да, затова по някой път в обяви за работа стои и това, и това, и това да знаеш, ако може, и това да знаеш, и ако може, и тук да имаш един рок отпреде и като пръцкаш да излизат дъгички. Нормално е хората да искат, защото не знаят какво искат. Ние сме експертите, които би трябвало да може да дойдем и да им кажем, виж така, това предлагам аз. И точно това е, че като експерт, ти не можеш да предлагаш всичко. Дори хора, аз съм правила визуален дизайн, едиториал дизайн. Казвам ви, като такова око съм, нали, дето един пиксел в страници текст, едно двойно разстояние веднага го мервам. Да, тренирано ми е окото на това. Но бих ли казала, че съм добър визуален дизайнер? В никакъв случай. Виждала съм колеги, които са много по-талантливи от мен, отдава им се отвътре и наистина им доставя удоволствието, което аз за себе си съм намерила другаде. И познайте какво? Когато някой клиент ме е питал нещо и аз съм казвала не знам, моето по-младо аз, край! Припадаш, нали? Потъваш в дън земя. Докато чак сега, с времето, с опита, видях, че напротив, това дори ме прави още по човек, на който може, експерт, на който може да се има доверие. Защото казвам, момент, не се представям за нещо, а казвам, знанията ми стигат до тук. Или от тук нататъка мога да се информирам, или знам към кой трябва да се обърнеме, или трябва да търсиме такъв тип човек, защото те са експертите в това, което на нас ни липсва. Това е някакси конструктивният подход. И да, трябва да се учи, особено когато човек идва от Източна Европа и постоянно му казва, че някакси не е достатъчно. Си имаме този импостър синдром в нас. Трябва да се учи, но точно това да си наясно докъде е твоята експертиза. И другото, което между другото, разбира се, винаги има изключения. Срещала съм един-двама UX/UI, като те също самите се наричат UX and UI, между другото, точно защото разбират. Много е трудно, мозъка ни е в два различни модуса и обикновено скача в модуса да търси решения. И затова да тестваш сам решенията си, в които вече си вложил, е много голямо изкуство на да познаваш себе си и съответно да можеш да се хващаш там, където клониш към разни biases. Клониш към някакви заключения, които не са обективната реалност. А си ги съчиняваш. Какво би казала за хората, които са се занимавали с визуален дизайн, след това UI, след това и UX, натрупали са опит и за тях UI е част от т.е. визуалния дизайн, дали ще е интерфейс и така нататък, и графичната му интерпретация с всичките му там закони, Pixel Perfect и така нататък. Всичкото това е част от цялото потребителско преживяване, т.е. част от UX-а и той си казва, за какво аз съм си UX дизайнер. Да, абсолютно. И точно това казвам. Има колеги, много рядко,
Има колеги, които го имат целият този опит, достатъчно надълбоко са били във всяка една среда, включително визуалната и интерактивен дизайн или информационна архитектура, дори са правили, нали, ресърч, били са част. И това често зависи, нали, при по-малките фирми. Това е, между другото, супер съвет също, като започвате, гледайте или агенции, или такива по-малки фирми, защото точно там има човек възможността в различните сфери. Човек-оркестър, ако имате един, той може всичко и горе-долу може да ти покаже и да те научи. Общо взето. И това ти помага обаче, точно както на мен ми помогна да видя какъв вид психолог искам да съм. Какъв вид дизайнер съм всъщност. След това от дизайнер, точно Джим да ме изкара на това ниво стратегия, голямата картинка. Това са постоянно такива моменти, нали, в които поглеждаш точно къде пасваш, ама за да разбереш къде пасваш, същото както и хората, които търсят UX, трябва да опиташ. Отстрани няма как да знаеш, трябва да опиташ. И когато човек идва от визуален дизайн, знае, че е добър там, вижда, заради каквито и да е причини, вижда обаче смисъл в UX, никакъв проблем. Когато започне да прави ресърч и въз основа на това взима първите решения и успява достатъчно добре, между другото, затова е супер винаги една нощ да се преспи. Банално звучи, хора, но това е просто магическа пръчка, за да може човек първо много ясно да е в този discovery, откритие, нали, начин на мислене на откритие. Сега търся всякаква информация и то по-скоро информация, която ми показва аз къде греша, съответно негативната информация, ако искате, търсене на всякаква информация и след това много ясен кат към решаването на проблема. Защото има commitment bias. В момента, в който дори сме изкочили с една идея, и аз това също съм го учила по трудния начин, човек се влюбва малко или много в идеята си, нали? Такова мисли, че тя е най-добрата, тя ще реши всичко. Ами не. Дори веднъж, два пъти да сте имали такава, нали, случайна, приятно съвпадение, на третия път може да не е така. Или дори опасността, нали, че човек е бил малко успешен, да завие в грешна насока на мислене и да си въобразява, че знае как функционират хората, е още по-лесно. Затова има няколко изключения. Обикновено обаче трябва доста опит, за да може човек много ясно да се абстрахира от това, което е вложил вече в някои решения. И въпреки това обективно да тества дали наистина са правилните. Съвета, който аз давам, когато почвате да тествате собствени идеи, първо кажете на участника в теста, че не сте работил вие по идеята. Малко слъжете, защото това първо предразполага участника да е по-директен към вас с критика. Да, нали, да няма това притеснение да не ви обиди. Второ, това дава малко тази база на дистанциране от собствените идеи. И много важно е, когато тестваме нещо, наистина да търсиме за това, което ни показва, че грешиме или ако грешиме. Не за това, което ни казва, браво, ти си супер дизайнер, гений направо. Не, това не, нали, това не ни помага. Да, чувства се супер за егото, но за малко. Както като си купиш нова кола. И после и свикваш и на нея. Та това за егото не помага, напротив. Нали, малко такова, казвали сме и през годините, че съм негативна, но не, аз мисля, че това е естеството на работата ми, да сме аналитични и да търсиме къде има търкане, къде има потенциал за търкане, къде може искричка и проблем да изкочи и съответно как най-добре в цялостната екосистема да поемеме или да плануваме за това. Благодаря ти от сърце. Последно, какъв е отговорът на въпроса, който не ти зададох? Какъв е? Ами, it depends, Миленски. То... Мисля, така като ме питаш за универсал. Между другото, хора, гледайте колко съм била, нали, ADHD общо взето, още като малка, ама ви казвам нещо 7-8 годишна. Търсех ултимативния отговор. И го намерих.
още тогава. Не знам. Не знам е ултимативният отговор на всеки въпрос, ама не, след това като станах UX и разбрах, че не, ултимативният отговор на всеки въпрос бил и depends, зависи. Но, и наистина. Но важното е не само да кажеш, зависи, ами наистина да знаеш от какво от зависи. Да, разбира се. Да. Благодаря ти много, колеги. Искам да напомня за уъркшопа на Мартина на 29 и 30 юни. Ще бъде тук в София. Ще е на английски, за да е тя в комфортната си зона. А също може би и вие. Напомням, че има промокод UX България за отстъпка на уъркшопа, така че възползвайте се. Два дни систематизирано. Адски много неща, има го описано в сайта на UX Academy, така че наистина препоръчвам. 4 часа теоретичен фундамент и след това 8 часа след като приспиме, колеги. Ето и асистента е съгласен. Асистент, да. Ще покажеш ли? Ела. Да, дайте му 2 минутки, защото е такъв, срамува се от камера, но... Мъжки или дамски асистент имаш? Мъжки асистент от Бургас. От Бургас, от котешки, да. Происход? От бургаски происход, пишлименце. Ако някой тук има от Бургас, вълек, с тебе съм. Пишлименце, да, осиновено от Бургас. Супер, да ти е жив и здрав, да те радва. Благодаря. Ами... Благодаря ти още веднъж, че откликна поканата, наистина от сърце и за това, че тук 2 часа си говорим. Колеги, благодаря на всички вас, които останахте до последно, на 40 човека. Знам, че много хора ще чакат записа. Да, ще има, утре ще го изпратим. Ще се видим на живо и казахме си даже преди уъркшопа, може би един ден преди уъркшопа, ще си направим една среща на побира и така да се видим с Мартина, така че още веднъж от сърце ти благодаря и на всички вас. И аз много благодаря. Ако има нещо, колегите знаят, Мартина е супер открита в LinkedIn, може да я намерите, така че както и аз, не се притесняйте да пишете и в групата, и в Дискорда всякакви въпроси, на линия сме, отговаряме, така че благодаря още веднъж на всички за приятната вечер. Мати, респект и уважение. Мерси, Миленски, много яко и много се радвам, че ме покани, защото наистина тепърва започваме. Имаме, да, много да си говорим и много се радвам винаги. И както казва при нас в екипа, от нас зависи. Факт е, от нас зависи. И то пак така по-глобално също. Точно така. Благодаря ви, колеги. Нямам търпение да видим. Вече имам календар, да чеквам ден по ден. Имаш ли самолетен билет? Имам, разбира се, в момента, в който го купих, бях такова, yes, вече лятото идва, хора, официално, защото и с котката е малко по-трудно, то на време трябва да купувам. На 25 юни кацам, известно, имам вече такъв календар, на който всеки ден си задрасквам дните и доколкото знам, остават 6 седмици или нещо такова, виждам се края, идвам, нямам търпение. Супер. И да се видиме. Ще си направим специално за теб. Значи, колеги, последно преди да приключим, UX България, правим си среща всеки последен четвъртък на побира, която не е уъркшоп, но ще има и уъркшопи. Правим си среща е така да се видим всеки последен четвъртък. Сега, заради уъркшопа на Мартина, ще го направим преди това. Тоест, сега на 25 май ще имаме такава среща, ще го обявим в групата, ще знаете, но на 29 и 30 уъркшопа на Мартина, така че на 28 юни в сряда ще си направим среща на побира, така че да се видим на живо, и аз също нямам търпение. Yes, така. Благодаря ти още веднъж за тези 2 часа, за времето, yes, и за всичко, което сподели.
винаги толкова, толкова открити и от сърце. Благодаря ти много. От сърце и страхотни въпроси. Мерси. И мерси за съобразяването. Чудесни отговори. Чудесни отговори. Мерси. С най-голямо удоволствие. Лека, хора. До приятно скоро. Вечер на всички. Всичко добро. Да, на всички. Лека. Чао.